Кака ви тук? Минаха 3 години, минаха 6 книги в тези 3 години в много бърза последователност и след като вече прочетох последната книга електронно, мога да кажа, че съм готова да говоря за поредицата. И като цяло, и като отделни книги, за всяка имам какво да кажа по-малко, да кажа коя ми беше най-любимата, коя не ми беше толкова любима, за персонажите, кои ми бяха любими, кои мразех, кои последствие се оказа, че обичам и кои според мен заслужаваха по-добра съдба. Без да навлизам в спойлери, поне ще се опитам. Много съм щастлива за сериала, който чакаме и също така за спин-офа, който обяви, защото някои персонажи имат нужда да получат своята история, така че скоро чакайте.